Темата е, показвам го, тъй като евентуално може да ни бъде нужно. Управление на капитала и риск менеджмент. Аз ще започна, не знае как да го направя, т.е. не искам да ви показвам, старал съм се, написал съм нещо, то за мен е ангажимент, въпреки всичко, аз не обичам да пиша на български, тъй като сменям кирилицата, но все пак какво ни е нужно да участваме в финансовите пазари? Момичета, какво ни е нужно? Разбира се, всеки може да каже много елементи, много неща, много условия, много дадености. Аз обаче смятам, че мога да го съкратя до 4 най-важни елемента. Първото, което ни е най-вече нужно, това е знанието. Точка 1 е знание. Затова аз страшно коментирам и акцентирам на ситуацията знание. Когато ние имаме знание, не сме като да разговарят с слепец за цветове. Тоест разликата, тук съм точно определил, че разликата според мен между инвестирането и хазарта е точно знанието. Всеки от нас може, не всеки, поне 10% от нас са ходили в хазартна зала или казино и са си опитвали късмета на принцип хазарт и късмет. И там знаем какъв е принципа. Нашият шанс в едно казино или една хазартна зала не превишава 50%, т.е. кликаме някъде, удряме някакво копче или хвърляме нещо зар или каквото иде и то получаваме шанса ни максимум 50%, или червена или черна, ако са карти, или пък ако е казино същия начин, т.е. рулетка червено-черно или голяма-малка. Принципно само дори 5% да имаме по-голям, т.е. то го има казиното, го има този шанс, 5% на него са му достатъчни за да печели. Не трябва да правим същото с финансовите пазари, т.е. участието ни в финансовите пазари, независимо кой както ще го нарича, някои са инвестират и то съвсем сериозно, други пък спекулират, дошли сме да спечелим и то не е лошо. Го чул, терминът да поканим още един човек, виждам, че да чака. Терминът спекула често го използва един мой познат, най-така популярният полски трейдър, който последния път спечели над 70 и колко, 80 милиона и купи най-скъпи апартамент в Варшава. Самия център там при палата. Така, не е изключение, че тук също има много участници, които спекулираме. Някои спекулират, други инвестират, трети по-просто играят. При всички случаи, обаче, за да имаме някакъв успех, сме длъжни да имаме първо, според мен, знания. Втория елемент трябва да имаме някакви средства, защото само с мечти и със знания също не можем да печелим. Третото условие, което според мен е важно, трябва да имаме брокер, който да отговаря на нашите условия. И четвъртия елемент е платформа, на която трябва да участваме, т.е. да даваме нашите поръчки, да успяваме да реализираме нашите сделки. Бих искал да се задържа по-обстойно на тези няколко елемента. Като знание, аз няма да го обсъждам в момента, искам само да го спомена, за да може може би да ги увеличим маничко. Няма да стане това лорд. Да, аз не съм успял да го прехвърля в PDF. Така, аз съм описал около 12-15 теми, които смятам, че като знание е длъжен всеки трейдер да знае. Те са му нужни, за да го има като понятие, а пък след това да си създаде на базата на всички тези неща собствена стратегия за игра. Кои теми би трябвало да опознае всеки, според мен? Това, разбира се, вижте, това е мое мнение. Никой не е длъжен да се съобрази с него. Аз на база дългогодишната си практика и борба, както казват, веднъж отгоре, веднъж под моста, къде, как, кога, както се случи, на базата на своя опит го казвам, за да... Това е поне моето мнение. Тоест, започвайки на този пазар, на финансовите пазари, искаме да започнем първото условие знанията. Изглежда простичко, но трябва да започнем да определяме правилно тренд и тренд линия, най-простите. Да, тренд и тренд линия. Аз дори имам
често го наричам магията на тренд линията. Знаейки само тренд линията вече, определяйки я правилно, ние имаме шанс пред много играчи, които нямат понятие, по-просто имат пари, са влезли да участват на пазара. Дори толкова, за да знаем само. Правилно определяне на тренда и тренд линията. Разбираме се, имаме няколко начина. Аз няма да се спирам, няма да коментирам. Когато има вече тренд линия, трябва да умеем да определяме тренд канали, които са, само ще спомена, прорастящи, проспадащи и хоризонтални. Нива на подкрепа, нива на съпротива, и аз обичам много, тези са много сериозни нива, това са подкрепа и съпротива заедно. Наричам го, лично аз го наричам го смяна на полюсите на движението. Те са много важни, много са сериозни, т.е. добре е да ги разбираме, да ги определяме правилно. Може би в България да има друга терминология, не знае, няма да се сърдите. Той на полски не е така. По друг начин се определя, но това е мой термин такъв. Смяна на полюсите, да. След това, като точка 3, те станаха вече 6 теми, но аз казвам като точка 3, линейни формации от техническия анализ, разбира се, които обръщат тренда и също такива линейни формации, които потвърждават тенденцията. Някой тук му чувам, че казват България фигури. Нека да бъде, може да е. За мен това става въпрос формации, които обръщат тренда с глава и рамене, двоен връх, троен връх и така нататък. Следващата тема – японски свещи. Какво трябва да знаем? Не сме длъжни да ги знаем, те са стотици свещи, а пък формации от свещи. Важното е да знаем поне някои от тях, най-важните, аз когато говорихме за свещи съм го определил, кои според мен са най-важните японски свещи и формациите. Формациите на свещи, които обръщат тренда и тези, които потвърждават тренда. Формации с една свещ, формации с две свещи, формации с три свещи. Никакви големи чудеса, но трябва човек да ги научи тези неща. Да, и както казах, едните са формации потвърждаващи тренда, другите са формации обръщащи тренда. Следващата тема, която ние коментирахме заедно, е импулс корекция. Когато правилно определяме импулс и корекция, можем да играем, примерно, също тренда в корекция. Много интересно ли да заемем тренд, когато корекцията завърши при точка Д на корекцията. Корекции, видове корекции, т.е. трябва да разпознаваме поне някои от тях. Проста, ускорителна, нерегулярна, плоска. Аз тук бих додал само устно още една, която много уважавам, много я използвам. Това е овербалансова корекция. Споменавал съм, тя е простичка, много е хубава и често тя се опира на основните две корекции, проста и ускорителна. Да. След това минаваме с Фибоначи. Там разказвахме си за Фибоначи, един симпатичен, не мога да кажа италянец, макар че сега вече така би трябвало да казваме, от град Пиза, преди близо 1000 години или преди 800 години е намерила една зависимост, която я виждаме навсякъде, включително и на финансовите пазари. Трябва да можем да определяме правилно нивата на Фибоначи, мрежата на Фибоначи и другата тема е разширенията на Фибоначи. Това са така наречените експансии, които аз показвам често. И аз като подарък бях ви дал една схема на Фибоначи, може да я ползвате. Изхождайки от всички тези неща, би трябвало да научим хармоничните формации, които са от структурата А, Б, С, Д. Често ги коментираме, където А, Б е равно на С, Д. И това са най-често корекциите. И другата хармоничните формации от структурата Хикс, А, Б, С, Д, където сме се запознали с минимум, аз се припомням, имахме такава среща и се запознахме, мисля, с 5 формации, макар те са стотици, да ви кажа честно. Аз смятам, че тези 5 са достатъчни, когато работим и ги определяме. Основната, да не ги припомням сега 5 формации. Следващата точка, която би трябвало, пункт, който трябва да научим и да го знаем, това е определяне на критичната точка или невралгичен пункт, както преди малко го показах. Какво е невралгична точка или критична точка? Това е, бихме могли цяла среща да определим само за това нещо. Това е много важен елемент, но това според мен, по-просто казано, е ценовото ниво, където можем да вземем
позиция, ако нямаме до сега, или да затворим позицията, ако имаме такава. Тоест, това е критичната точка. Аз обикновено чакам такова ценово ниво да бъде потвърдено с поне 3 методики или 3 повода от всичко предно, което съм казал. Тоест, имам точка Д от някаква формация, някакво фибо, някаква свещ ми подсказва това нещо, ниво, тренд и така нататък. Тоест, имам колкото повече елементи подсказват такова ниво, че там евентуално може да настъпи обръщане на тренда или континуация по-сериозна на цената на този инструмент, тогава аз мога това е невралгичния пункт или критичната точка, а как точно играем, имам специални определения за това нещо. Следващата тема, която е много важна, това е управление на капитала, който трябва да го познаем, и риск менеджмент. И 13 или 15 точка, която искате да си изберете, това са други такива. Значи, знанията. Когато научим този план, и тъй като тук са да речем поне 15 теми, ако всяка една е по една седмица, т.е. бихме имали 15 седмици минимум да ги научим, което е доста ускорено темпо, да ви кажа честно. Не е толкова лесно всичко, тъй като темата си е тема, пък те после се разширяват. Така, средства. Как смятате, с какви средства трябва да участваме на пазара? Аз имам своя теория и свое мнение по въпроса. Смятам, че сумата, която е нужна да инвестираме, това е такава сума, която след като я загубиме, не чувстваме никакъв дискомфорт. Нямаме дискомфорт, личен. Нямаме проблеми с средствата. Нямаме проблеми и дискомфорт семейен, вкъщи и така нататък. Тъй като често съм виждал хора, които, аз имам този пример, няколко човека поне знае, които виждайки лайв трейдинг, виждат някакви сериозни печалби, големи проценти и представи си, взел ипотека, направил, за да строи дом вместо дом ги вкарва, що решил, че бързо ще се направи 2-3 дома и кола и всичко, и пари, и губи всичко. И след това започва, как се казва на български хора, ужас. Ужас в живота му започва. Да. Проблеми, къщи, семейства и така нататък. Тоест, затова според мен трябва да участваме на пазара с такава сума, която дори да я загубим, не е наш комфорт, т.е. нямаме дискомфорт. Това не е проблем, едно кафе повече или една бутилка уиски повече, така трябва да го трактираме. Такава е сумата, с която трябва да участваме. Това трябва да го запомним. Такива особено виждам някои от начинаещите, успяват да печелят на дело и са готови. И така отначало имаха желание да вкарат по 1000 евро, сега вече са готови по 5, по 10, споко, малко спокойно топката. Трябва да участваме с такава сума, която няма да е дискомфортна за нас, когато я загубим. После мога да се върна на тези теми на някои от тях. Просто искам да преговоря набързо нещата, които в случая сме започнали. Това е Word, мога да си го поправя. Ето, така може да стане. Брокер. Какъв брокер? Брокера трябва да го изберем такъв, който да отговаря на нашите условия. На условията, които ние можем да приемем, тъй като брокера ви е ясно, брокера е посредник във всички сделки. Ние не можем да си купим от големите доставчици на сигнали, най-често не можем да си купим сами финансови инструменти, затова навсякъде се ползват брокери. Брокерите обаче за тази цел те вземат средства. Тези средства са най-често спред. Аз ще покажа, ще слеза, за да видя, тук има, дори не знае кой е този брокер, но ето тук имаме горе, вляво цена продава и вдясно цена купува. Виждаме, че има разлика. 5 пункта. 4, т.е. 84 на 81,4. Да, има разширение, сериозно разширение. Това е спреда. Фактически това е печалбата на брокера. Аз използвам случая, тук е MetaTrader, предполагам 5. Това е бенчмарк. Okay. Накрая на сесиите, когато спредовете могат да се разширят, така че това може да не е реалният спред, може да е твърде висок, твърде широк. И така, това е нашата загуба. Тоест можем да определим колко ще загубим, само като погледнем какъв е спреда на един инструмент. Тоест интересува ни брокер, който да има определен спред, който ние го акцептираме.
освен този спред, много брокери вземат и, щях да кажа, провизии комисионна вземат, освен често много брокери. В случая този брокер не взема комисионна, той разчита само на печалбата от разликата между покупката и цената. Разбира се, той също трябва да плаща на доставчика за тези сигнали, за тези цени, иначе няма как. Платформа. Да, платформа. Значи така, условията на брокера трябва да си ги определим сами. Дали ни устройва такъв брокер, неговите преводи. Аз тук често споменавам за един български брокер. Защо? Защото познавам го от години, преведената сума винаги можеш да провериш, да си сигурен. Като нещо не те устройва дори при реализация на сделки, те нямат рекрутиране, както ще го спомена при платформата. Винаги можем да дигнем телефон и поне да се псуваме на български, че имам и други брокери. Аз не знам английски и ми е много трудно, когато имам спор с тях. Но не, че и с тия би трябвало да няма добри брокери. Има една песен в чужбина, там някъде в Централна Европа, вече няма истински цигани. И аз бих казал, няма истински брокери. Всички са един мал, но все пак те са по-добри. От всички избирам няколко там, 2-3 брокера, съм избрал по-солидни. Той е следващия елемент, който освен брокер трябва да си го изберем правилно. Тук можем да споменем, нали, брокер, който се съобразява, е длъжен да се съобразява с различните регулации и юрисдикции, в зависимост от юрисдикциите. Така че това са наши... Да, трябва да си изберем от такъв брокер. Брокер, който осигурява, вчера разговаряхме за margin и leverage, т.е. ако не те устройва някакъв вид leverage, т.е. избира си брокер, който ти дава такъв ливарич, какъвто те устройва, за да можеш да ползваш такъв марджин, какъвто ти смята за добре. Платформи. Платформите също са много сериозна тема, макар че много хора не обръщат внимание на това нещо. Аз ползвам първо MetaTrader 5 като платформа. Някога съм работил много на MetaTrader 4. Ползвам съм платформи много, какви ли не. Са най-различни. Тоест, платформата е важен елемент за нас, за да можем да бъдем обслужвани. Това е едно. Второ, в случая тая платформа, която показах преди малко, тя е... Аз избягвам... Преди време съм работил и ползвал платформа, маркетмейкерски платформи. Какво означава? Нали, видове платформи са различни. Аз мога да се спра на платформи, защото не съм чувал да коментирате платформи. Маркетмейкер, това е платформа, когато самият брокер е участник в сделките, т.е. под предлог, т.е. казва или коментира брокера, че ти осигурява ликвидност на сделките, затова фактически той купува или продава твоите поръчки. Добре, окей, т.е. няма да чакаш, няма да има рекрутиране, но в същото време той вижда всичките ти, знае твоя капитал, знае заетите позиции, вижда твоите стопове. Трябва да си много голям играч, за да умееш да играеш на маркетмейкерска платформа. Има още няколко вида платформи. Тази платформа, която тук Benchmark предлага, тя е No Dealing Desk, т.е. няма такива неща. Поръчката при всяко кликане няма рекрутиране, сделката отива на пазара и винаги някой трябва да я вземе. Затова може да се случат понякога различия в цените, трябва да се определят при самата поръчка, но пък няма да чакаш, искаш да го продадеш, ще продадеш, искаш да я купиш, ще купиш. Да, т.е. трябва да се съобразява с международния пазар. На тема платформи можем да коментираме повече, но останалото са подробности. Това е най-важното да знаем. Как реагират платформите, на какви сервери ги обслужват. Това са по-важните неща. Когато имаме всички тези неща, като наука, имаме другите изпълнени условия, смятам, че всеки добър трейдер би трябвало да се създаде собствена стратегия за инвестиране. Всеки трейдер трябва да се създаде собствена стратегия за инвестиране. Ето тук съм го написал. И създаване на собствен трейдер кодекс. Тоест условията, по които смятаме да участваме, да комуникираме, да инвестираме, да играем, да спекулираме, каквото и да е, но всички условия, които трябва да се съобразим с тях.
ще спомена, че условията трябва да се строго съблюдават. Едни от най-добрите трейдери се оказва, че са, защото са да си трейдер, не е нужно да си икономист, да си не знам какъв професор. В много случаи, сега при тези техники съвременните, един от най-важните елементи за добрия трейдер е да си преди всичко много дисциплиниран, да имаш голяма дисциплина, да си много овладян, защото дисциплината е един от най-важните елементи. Преди да започнем участието си в една сделка, би трябвало да определим първо невралгичната точка, с отново мъничко ще минем насам. Ще дам пример тук с това. Ако при точка D сме имали невралгичен пункт, невралгична точка, и сме знаели, имали желание тук да заемем позиция Sell, поне според техниката, която е ползвана, имаме формация Gartley, точка D завършва тук някъде на 8-8 фибо, има клъстер, където външното мерене на BC също е според фибо 127,2. Виждаме, че имаме японска свещ, която показва също проспадаща формация. Виждаме каква е хубава. Говорим тук нищо на един час. Тоест, новото отваряне на новата свещ би трябвало тук вече задължително да сме играли точка Sell, ако искаме да се съобразим с тази формация. Тоест, имаме достатъчно моменти и поводи да изберем, че това е точка невралгичен пункт или критична точка и можем да заемем позиция Sell, къде поставяме така. Аз ще я обознача с зелен цвят. Създаване на собствен трейдер кодекс. Това фактически са описване на условията, при които трябва да заемем или желаем, трябва да заемем сделка, как да водим тази сделка и кога да затворим такава сделка. В случая започвам определяне на невралгична точка. Като пример, само ще дам такъв кодекс като пример. Определяне на невралгичната точка, в случая имаме някакви условия, определили сме, че минимум 3 повода ни дават основания да заемем позиция. Изчисляваме, че нашият стоп лос би могъл да бъде над това ниво. Да. Условията за заемане на сделка при определена невралгична точка, т.е. те са Sell, т.е. заемаме позиция Sell под невралгичния пункт. Тук взема само стрелка да го покажа. Ето, тук бих трябвал под. Дано да се вижда някак. Стоп лоса обаче е над това ниво, дори той е малко по-високо според мен, по-широк стоп лоса. Ето го. Тоест ще го вземем над върха на тази свещ. Така бих направил. Разбира се, може да не го вземем, но все пак трябва да го определим някъде. Може да не поставим стоп лоса, искам да кажа. Но все пак трябва да знаем къде е нашата цел. Take profit-а. Да определим също така нашия take profit. Примерно, в случая тук е бил, единият take profit е бил, ето го къде, защото сме имали ниво. Аз обяснявам защо аз бих тук мислил за евентуално събиране на профит, защото сме имали, това е корекция, BC, ето това, този участък е равен на този участък. Затова и при всички случаи, вземайки позицията, би трябвало да имаме определено
Това е от английски. Break-even. Тоест, една позиция, когато при нас е печеливша, никога не трябва да позволим тя да влезе в загуба. Да влезе ли в някаква печалба, аз имам някакви свои теории по този въпрос, можем да го обсъдим по-натам. Мисълта ми е да успеем тук да се справим. Тоест, какво трябва да определим? Съотношението между евентуалната загуба, аз бих го това написал с червено, т.е. стоп лоса, загубата ни от заемането на сделката до стоп лоса е в червено, а печалбата евентуално от заетата сделка до take profit е в сини. Тоест, едно от основните неща, когато го определяме, решаваме да вземем сделка, е да определим съотношението на евентуалната загуба към евентуалната печалба, както я виждаме сега образно тук. Тоест, сел, загубата би била червения правоъгълник, а печалбата визуално е синия. Тя, според мен, трябва да е не по-малко съотношението от 1 към 3. Тоест, ако губим 10 пипса, би трябвало да определим, т.е. риск да го определим да е 30. Ако успеем да спечелим минимум 20, трябва да поставим нашия вече стоп лос, то ще е тогава take profit на минимум 10 пипса печалба. Не оставаме движението да се движи. Така че създаване на такъв трейдер, собствен трейдер кодекс, където да определяме как да заемем и кога да затворим такава позиция. Определяне, примерно, в този кодекс можем да определим също колко средства можем да загубим в една сесия или в един ден, зависи кой как играе, или в една сделка. Сега ще влезе за капитала да поговорим. Мисълта ми е, че често аз лично ползвам, че ако в една сесия направя 3 еднакви сделки, горе-долу с един и същи стоп лос и take profit, 1 към 3 минимум, и стоп лоса да е съотношение, ако направя повече, ако не хеджирам обаче, аз пък и хеджирам, и направя повече от примерно от 3 сделки, т.е. направя 3 загуби такива, и само загуби, без печалба, понякога дори да имам печалба, спирам, затварям, просто оставям да се раздвижи пазара, да дойде момент, където мога да избера нещо по-хубаво, а не да се ритам с коня. Често правим тая беля на пазара, като трейдери често правим тази беля, че се ритаме с коня. Но ни бие, да. Ние сме по-слабия елемент в случая. Друго определение, можем да определим средства, които можем да си позволим да рискуваме за месец или там за седмица, както определя. И дори да виждаш добър вариант, не трябва да се нарушава собствения капитал, личните фондове, за да участваш. Тоест някъде иначе ще нарушиш комфорта си, психиката. А колко е по-лоша психиката, толкова по-лошо, по-трудно ще участваме. По-трудно можем да играем. То не сме адекватни до толкова с тогава. Какво трябва да помним? Получили се стоп лос, имаме поръчка, т.е. имаме сделка губеща. Затваряйте, да не се пазарим с пазара постоянно. Затваряме такава поръчка, т.е. губещите поръчки ги затваряме. Печелившите им даваме шанс да растат по принцип, но то трябва да има някаква логика. Както ето тук, примерно, аз бих затворил вчера, ако съм играл, аз не съм играл, друг знам, че игра на тази формация. И при този невралгичен пункт не можем, ако смятаме, че цената ще отиде все още надолу, не можем да заемаме сел позиция, започвайки от над невралгичния пункт. Това би било глупаво. Условието е, както и горе казахме, започваме сделката под, т.е. чакаме да тук някъде започваме. Такива вземания, това са грешни, след това започват нашите неприятности. Поне така е правилно. Какво се получи с самата сделка, то вече е друг въпрос. Какво споменах, че такава цена, както и тази, всяка една от тези нива, всяка една от тези невралгични точки, би трябвало, според мен поне, и по моята техника, да е потвърдена от 3 сериозни повода. Виждате ги всичките поводи, не е нужно да ги коментираме. Каква сума ползвам за сделка? Значи общо акаунта ни е, извинявам се, акаунта ни, салдото
Не трябва да е сума по-голяма от тази, която можем да си позволим да изпием, т.е. да изпием, да похарчим, да загубим. Да я загубим. Не трябва по-голяма сума, не трябва да е целият акаунт. Каква част от тази сума ние инвестираме като сделка? В случаят при мен е зависимо малко и от ливарича, при който играя. Но аз играя, когато играя на високи ливаричи, започвам да събирам печалбата с много малки лотове, използвайки много малък марджин, т.е. процента капитал, който ползвам от акаунта е много малък. Често започвам от половин процент, зависи с каква сума играя. Сумата трябва обаче да ми е достатъчна, за да започна някаква сделка. Ако играя с висок марджин, мога да си позволя на 1-2% от капитала. Тоест, ако аз играя с, да речем, примерно 1000 евра, мога да играя с 1% от капитала. Това не е така, нещо изгреших с писането. Но сега ще стане. Нямам понятие. Да, нямам понятие, но е така. Така е, да. Бих започнал с 1%. Правилно, така е. Това е 10 евра. Това е 10 евра. И да, какво е 10 евра? Ако играе при 1 към 500, да, такова нещо ми става. Защото то ми е нужно, за да мога следващите 10 или 20 евра да ми служат за защита на първата сделка. За мен е важно сделка, когато е заема, не да я загубя, пък следващата да спечеля. Тоест аз опитвам да извадя цялата с печалба, с много комбинации, използвайки още тема, която не съм я там подавал, усредняване и пирамидиране, но тя е допълнителна, тя е за водене на сделките. Тоест започвам при ако играя с 1 към, да речем, 400, 1 към 500 ливарич, започвам с 1%. Стоп лоса се старае да е част от марджина. Но в никакъв случай не трябва да прехвърли, това за себе си го казвам, като вие всеки си направи за себе си сметка, не трябва стоп лоса ми да прехвърли повече от един максимум 2% сума от общия капитал, от салдото. Това е макс. Тоест, трябва да е част от сделката, т.е. в случая, ако имаме 10 евра, дали ще си позволя да загубя 2 или 3 или 4 евра, но дори да прекъла, не би трябвало да загубя целият капитал повече от 1%, т.е. ако имам 1000, не мога да си позволя да загубя повече от 10. Мога, почти имам. Но трябва така да играем, защото представи си колко пъти може да влезе с загуба от 2 или 3 или 4 евра. Защо го правя това нещо? За да мога с микролотове да събирам печалбата. Ако успея да влеза, така както показвам, че сме влезли, за успели сме някаква печалба да съхраним, как аз определям печалбата? Определям в зависимост от стоп лоса фактически. Погледнете какво ще направим. Тоест аз вземам многократно, само да го извадя някой, да го направя с по-чисто, тоест от стоп лоса до заетата позиция, така да речем някъде горе-долу. И сега започвам, определям на колко нива, колко пъти стоп лоса, примерно мога да го определя 2 пъти стоп лос. Тоест, когато вече постигна това ниво, аз поставям стоп, т.е. този break-even или take profit или каквото друго да го наречем. Ето го тук, такова нещо. Да. Това е една от методиките, които ползвам често, вместо да се чудя, просто вземам и стеглям позицията и тя дава самата take profit, къде може да стои да обезпечи. Тоест при някакво по-рязко движение, винаги тази сделка ще излезе с печалба. Това е един от успехите, които съм забелязал, колкото по-малко губещи сделки имам, понякога успявам да играя с 90, с над 90% успеваемост. То дава своето. Дори с 1 цент да е с такова няма значение с колко важно е да не загубиш, тъй като там имаме и провизии, които са, или спредове, които са обхванати в тези изчисления.
Тоест, моят стоп лос, самата сума, която използвам за участие, само момент да видя някакво. Така. Да, след като определим съотношението на евентуално загуба към печалбата, вече го показахме тези двете позиции, червено-синьо, определяме своя собствен стоп лос, take profit, break even и се стараем да се придържаме към този кодекс. След като влезем еди колко си момента над стоп лоса, можем да поставим вече take profit и да не се пазарим с пазара. Какво би трябвало да съблюдаваме строго условията на нашата стратегия, която сме избрали? Да, които коментирам, аз повтарям тези неща. Васко, може ли въпрос? Да. Може ли да дадеш? Метата е да дадеш пак, да върнеш схемата. Да, окей, само искам да спомена, че ето ги, когато имаме ливарич, аз съм дал някакъв пример, разбирате? Когато имаме ливарич 1 към 5, мога да ползвам и 20, 30, даже 40% от капитала. Когато имам 1 към 10, си позволявам. Тоест, колкото е по-висок ливарича, толкова по-малко капитал мога да ползвам. Се задължавам да ползвам. Тоест, ето ги тук, примерно, мога при 1 към 5 да ползвам и 500. При 1000 евра, при 1 към 5 мога да ползвам 500, т.е. 500 евра като сделка, макс говоря, обикновено го правя на 1, 2 или 3 заемания. И така, колкото е по-висок ливарич, аз толкова по-малко ползвам сума, за да мога да избегна неприятностите. Стоп лоса ми обаче при всички случаи е винаги от капитала един и същ. Т.е. между 1 и 2%. Дали ще е 4 от заетата сделка или ще е 1 от целия капитал. Той винаги е един и също. Той няма значение какъв ми е ливарича. Добре, да слеза сега да ти покажа това. Да, задавай. След като си вляза в сделка, поставил си стоп лоса, да. Чакаш 2 пъти това разстояние да се развие в правилната посока и чак тогава местиш стоп лоса за първи път. Точно така, само че не е длъжно да е 2, може да е 1, може да е 3, може да е 5 и на тая база имам автомати, ботове създадени. Определя си на колко искаш да ти запази и така. Това е една от техниките ми, които ползвам, т.е. само като успея веднъж, т.е. имаш 15 пипса, да речем, стоп лос, печелила 15 или 30, веднага влиза на 15 и започва да пази печалбата. Т.е. тая техника аз я наричам техника ямника или на български ще е техниката на това малкото куче, как сега ще се го забравя. Ниско едно с гласка си крака. Няма значение. Дакел, да. Така, защото от полски много хубаво звучи техника ямника, ямник се казва, ямник от яма. Техника ямника и така сме го отцели. Васко, на тази графика, която си е показал, по този начин би трябвало 2 пъти да ти удари преместения стоп лос. Да, т.е. да го реализира, не да го удря, няма да го удря, т.е. да реализира. Да. Така съм показал като пример 2 пъти, то е разумно да ти кажа 2 пъти. Ето го, т.е. когато стоп лоса, т.е. когато цената дойде тук, примерно, ние би трябвало да започнем да се мести стоп лоса и да дойде, да речем, първия път би било към 1, след това към 2 макс и тук вече може да стои. Дали ще зависи какви други истории предприемем там и решения. Нали? Трябва сами да ги решаваме. Но в никакъв случай не трябва да позволиш тая цена, защото тя ще стигнала по-надолу, започва да се връща и да ти вземе печалбата. В никакъв случай. Винаги трябва да остави да позволиш да се затвори с някаква печалба. Когато имаш от всяка сделка печалби, твоята успеваемост се увеличава много. И завършваш и може да не си спечелил милиони, но нямаш загуби, процентите растат или средствата. Да. Друг въпрос? Надявам се ме разбра правилно. Не, ти правилно се разбрал, виждам. И сместихме се, така набързо се сместихме в около 1 час. Ако имате някакви въпроси, заповядайте. Тук мога да ви прехвърля да видите още веднъж да ви припомня темите. Аз се постарах... какво? Не сме довършили. Да. Искам да кажа, че трябва да умеем да се
Един от най-важните елементи за нас, тук съм се отбелязал, риск менеджмент е една от най-важните теми, т.е. трябва да се научим да губим, да определяме загубата предварително, тогава за нас е по-лесно и е по-правилно. Аз там дадах преди малко един пример.